Вече две години по улицата на Лондон се провеждат изпитания на автомобили Smart Fortwo Electric Drive. За това време бяха направени някои дребни корекции и бяха монтирани нови литиево-ионни акумулаторни батерии. Сега започват изпитанията в Германия. Така до началото на серийното производство, предвидено за 2012 година, малките електромобили ще бъдат напълно сигурни. Произведеният на база на Smart Fortwo Cabrio TaylorMade е истинска перла в листата на Brabus. Монтирани са нова предна и задна брони с интегриран спойлер отпред и двойка ауспухови тръби отзад. Праговете също са нови, а върху полираните джанти Monoblock 6 с по 6 двойни спици са монтирани гуми с размери 175 на 50 на 16 отпред и 225 на 35 на 17 отзад. Цялото оборудване в интериора е изработено от кожа, алкантара, инокс, полиран алуминий и велур. Задвижването на малкото кабрио става от 1-литров бензинов турбомотор с мощност 98 конски сили.